Не съм си представила, че ще срещна някой, дето да ми хареса толкова, че да искам да се оженим. Толкова да ми пасва. И винаги съм си представил на първо място да е хубаво момичето, да е красива, но не на последно място да е и мъжко момиче. Т.е. да има черти, които са характерни именно за Катя. Да е отговорен, да съм сигурна, че ме обича безкрайно, че съм на първо място за него. Катето е точно човека, който съм търсил и съм си представил преди това. Черна кадрова коса. И след това като характер много си допада. От днес нататък вие тръгвате в живота по собствена воля и взаимна любов като съпруг и съпруга. Мисля, че аз както имам нужда аз от нея, като допълнение към моя характер, така и нейният характер се нуждае от моя. Много хвърча. А той винаги успява да ми укротява лудостта, действа ми като стълб. Човек, който е стъпил здраво на земята. Да ме оставя да си хвърча, обаче винаги да съм захваната за нещо стабилно и да ме уравновесява. Както и обратното. Аз имам нужда от човек като Катето, която действа импулсивно. Ще се обърна първо към Ивайло. Приятелю, в книгата на книгите е казано, че къщата и имота са наследство от родителите, но умната, достойната и красива жена е дар от Господ. Катя, само едно кратко изречение. Казали са го много народи. Българите също са го споменали, че и дори в най-малката къщичка, ако има любов, тя става прекрасен дом. Аз имам усещането, че вече сме в бъдещето. Очакванията са ни да продължава живота ни както е до сега. Толкова непредвидими и изпълнен с приключения. И той да си него си и да си има неговите амбиции, неговите желания, аз моите, и също време да се подкрепяме в тези неща и да сме един до друг, когато ги постигаме. И разбира се, да имаме и общи такива цели. Искам да имаме 2 деца. Отдавна съм решила, че Иво ще е страхотен баща. Момче и момиче. Момиче и момче. Нека дните на семейния ви живот бъдат големи и светли, изпълнени с много топлина и обич, до сребърната, златната и брилянтните ви сватби.